Здравейте! В това видео ще разкрием някои от тайните за щорите ден и нощ, които производителите обикновено не споделят. Тези съвети могат да ви помогнат не само да изберете най-подходящите щори за вашия дом, но и да ги използвате по-ефективно. Тайна номер 1. Състав на материалите. Знаете ли, че материалът, от който са направени щорите, може значително да повлияе на тяхната функционалност? Например, материалите с UV защита са идеални за стаи с интензивна слънчева светлина, тъй като помагат за предотвратяване на избледняване на мебелите. Също така, изборът на материал с енергоспестяващи свойства може да помогне за намаляване на разходите за отопление и охлаждане. Тайна номер 2. Скрити добавки. Щорите ден и нощ могат да имат скрити добавки като антипрахово покритие или антимикробни свойства, които са особено полезни в кухни или болнични стаи. Тези добавки не винаги се споменават, така че при покупка не забравяйте да попитате за тях. Тайна номер 3. Монтаж и поддръжка. Много производители не разкриват всички детайли около монтажа и поддръжката на щорите. Например, знаете ли, че монтажа им може да бъде извършен без помощта на професионалист? В интернет има много информация и видеоуроци, които могат да ви покажат как да ги монтирате. Ако се чувствате уверени, че ще се справите, можете значително да намалите разходите си при поставянето на щори ден и нощ. Тайна номер 4. Промяна на цените. Цените на щорите могат значително да варират в зависимост от времето на покупка. Препоръчваме ви да следите за промоционални периоди или да пазарувате през зимните месеци, когато търсенето е по-ниско. Освен това, винаги е добра идея да обсъждате големите поръчки, ако обзавеждате повече от едно помещение. Това може да ви помогне да издействате отстъпка и да намалите крайната цена. Тайна номер 5. Персонализация на дизайна. Въпреки че повечето производители предлагат стандартни модели и цветове, някои от тях предлагат опции за персонализиране, които не са широко рекламирани. Това може да включва всичко, от специални размери до уникални щампи и модели, които да се съчетават идеално с интериора в стаята. Надяваме се това видео да ви помогне да направите информиран избор при следващата покупка на щори. Не забравяйте да използвате тези съвети, за да максимизирате ползите от вашите щори ден и нощ. А ако имате допълнителни въпроси или се нуждаете от конкретни съвети, не се колебайте да ги споделите в коментарите. Благодаря ви за гледането и не забравяйте да се абонирате за още полезни съвети. До нови срещи!